и здравейте хора! Сега ще ви запозная с съседите овцете. Сега гледай! Толкова хубаво! Толкова са красиви! Само ми викат тея. Тук да няма овен. Като не наяли се. Това е колкото одялце. Ама малко твърдо одялце. Хубави овце. Ама пъчка за всеки случай да ме подгонят. Бе! Ако видя овен, ще се затича пилко. Значи 112. Да няма овен е страшното. Леле, днешните новини с Гошо Младенов. Гошо Младенов е тази вълна от вълнуващи се партии. Непослушковци е огромна. Те само летят. И е страшно гадно, като идват овце. Чао!